И какво става, хора? Аз съм Mr. Kings и тук до мен е Елкско. Кажи хай. Хай. И решихме да играем в Cookie Craft. Сървърчето е доста хубаво, за сега нямаме забележки. Тук е къщата на PvP Master и на Feed Me Topstera. Ето там къщата му. До тях сме ние. От тези купчета, от това купче до другото купче ни е целия рис. Направих нарочно да е доста голям рис. Може да си строим на воля. И даже започнах тук да поразчиствам малко нещата и това езерце не мисля да го бутам. И така, той в момента е на PvP-то мисля, че, нали? Не, на Lab Depa Shop. На Lab Spawner. Окей. Ами, аз първо ще го направя равно място, да може да се... Всъщност то някакво... То принцип за пода ще се направи. Така. Ами, аре идвай, ако искаш да почваме къща. Сега иде. Хора, между другото, той днеска е правил колко тренировки? 5 часа бях. 5 часа тренировки, баскетбол, спаринг, глупости и такива работи. В момента е направо умрял. Не си усеща краката. Чакай да те телепортна. Почвам много поредица, между другото почнах вече да стримам на Euro Truck Simulator 2, на Fallout Shelter и с други игри Minecraft и за други игри не знам какви да снимам. Не знам, ще реша. Обаче да съберем малко дър да можем да го изравним. Тук между другото ние сме между два биома, знаеш ли? Това е хубавото. Имаме флай, защото съм ранг гладиатор. Това ще ни улесни малко играта. И двамата сме ранг гладиатор. Окей. Той идва след малко. Аз ще взема да изравня тук малко, че... Така. Окей. Окей, тук изравнихме вече. Да, стана равно мястото. Так, там матикви ще отида да ги обера, докато не са ме спреварили. Така. 4 тикви и все нещо. Тук да видим, да развием какво по-нататък, какво има. О, гъба видях. Взема да обера. Окей. Аз обирам гъба, между другото, на гъба. Да можем, защото поне единствена видях тук. Видях, че само тая. Аз отивам малко да копам. За левел, че искам да си направя нов меч. Ако искаш, вземи моя. Не. Мисъл, да, ако искаш първо да направим къща. Сега ще да я направим. Окей. Взех 4 тикви, между другото. Аз ще почвам, да знам как да я почна. Утре пак съм на тренировка. Жалко. От 7 до 12. От 7 до 12. Да. 5 часа. Това е мъчително. Между другото, аз стоям на... тук има Jobs Join. Вземи си като шкопаш. Вземи да почне да работиш за копването. Може да печелим пари по нея. Не, че сега нямаме. Ами, Jobs. Напиши Jobs Browse, за да видиш
колко човека работят и какви работи там. Какво Jobs, какво трябва да напиша? Job, наклонна черта Jobs. Join. Не, Jobs. Видя го. 200 лева. Най-много е закопането. Да. Wow. Gold or Nether brick. Wow, емералда е доста скъпичък. И да, доста XP. И как да го работя това? Пишеше така, Jobs, Join, Miner мисля, че беше. Чакай, не съм. Да. Окей, аз почвам да си копам. Окей, почвай, аз ще отида до хома да направя къщата. Окей. Какво да копам? Iron, Diamond? Всичко. В принцип, всичко ще ни трябва. Окей. Извинете. Някакъв е тука. Убий го. Някакъв беше до мене човек. Имаш ли поне някакви айтеми? Да. Някакви кожени. Аз ще взема да събера малко тук дърва. Черни между... Ама аз като копая не ми дава пари. Да. Не знам. Ама трябва роди да такуваш, не камък. Давай. Това име на резиденцията не трябва да го виждате просто. Топстъра много хубаво е кръст. Колко резиденция има тук? Цялата гора е ресната, WTF. Ма ще направим ето така. Ще заобиколим. WTF, до нас точно има село, брат. Ти знаеш ли? И сега ще обера всичко. Сега ще обера всичко. Ти между другото трябва да я ресниш. Няма да я лоша идея. Да, чакай, че говорих с майка ми. Да, няма проблем. Я повтори? Викам, тук до нас има село и сега обирам фермите. Не бутам селото. И няма лошо да го... Той точно до къщата ни, човек. Даже и тостера не го е видял, никой не го е видял. И няма да е лошо да го реснеш, да можем да си сеем тук и да си... И тук има още ферми. Там има човек, чакай да хода го гътна. Къде? Тук, защото съм на минимапа, ама той май си е в РС. Да, той си е в РС. По-добре бързо. Знаеш ко? Има дървена мучка, обаче май не умее. Ще до хома да я взема. Аз имам. Имаш ли? Така, напри го по-голям. Жига бога, Жига, бе. Какво брахме фирмата? На Поликса. Кръсти село, реса го кръстите. Готово? Да. Сега как беше да те добавя? Напиши го наман сега. Чакай, да. Че отдавна не съм играл. Sit, Mr. Kings. Много почнаха да ми пишат и нещо вече съм отпочил шантка. Малко спокойствие да има. След така днеска влизам в EnderGod преди тренировките. Да? Влизам да въртна една-две игри на PvP. Постоянно пишат кога ще снимаш клип, какво ли не. Ти ли бе? Да. Яко. Но смисъл, отвратително е те да ти спамят, да ти дразнещо е просто. Да, Тук ще е за картофи. За морковите и аз по картофи. Мене ме страх някакъв да не ме убием. Вече имам 2 реса. Аз имам 17 лега в мене. Тук ще е за пшеницата.
Най-много пшеница ще има явно. Все пак хляб се прави. А у вас ще утре дали да ходя на тренировките, човек? Човек, съветвам те просто. Не дей. Ще кажа на тренера, че съм болен. Да. А после това О, 5 ключа. 5 ключа. Адам. Сега ще си ми картофи. Еми, човек, ти се натоварваш в 5 часа на ден. Полезно е, нали, хубаво е, обаче прекалено. Да, ама той ме подготвя там за състезания, за какво ли не. Да. Защото той иска да съм еди кой си там на трето или на четвърто място. Да. Ще кажа, че съм настигнал. Да, най-лесно. Вот. Има риба скелет. Ти ходиш ли на фитнес? Ходя, обаче рядко, често казвам. Ние между другото можем да си живеем силото, той има готови къщи. Давай, аз копам диаманти всичко. Често казано, ти намери ли изобщо диаманти? Да, вече 8. Браво. Охо, още. То тук никой не е слизал в мината и има навсякъде. Често казвам, май топстера нещо. В смисъл, топстера, не знам кеф има топстера. Аз сме да се направим къща, нищо, че нали в селото пак може да живеем, ама по-добре да си направим така къща. Окей, ако искаш в селото, може примерно да си има отделни такова къщи. В смисъл, селото, то ще си живеем в, нали пак си използваме. За Аре, бе. енчантинг тебър и така. Да. Имаме 5 Вие ще си ги слова в PvP. Имаме пъвата, да знаеш. Пъвата. Това едно, охо. Значи там си бъхам всичките глупости, които имам. Да. Колко пивета има? Пиви 2. Пиви 2. Само толкова. Между другото, хора, събирам пари за нов стол и камера за стримовете. Общо всичко ще струва гейминг стола и камерата, ще струват $210. На мен ми е само толкова мишката. What? Сериозно? Да. На мен компютъра ми е 1400. Аз сега си аз по принцип щях да си купа нов комп, ама събирам пари за ново колело, защото моите ми го откънах и... Сериозно? Колело за 3 бона. What? И сега си сглобявам човека. Мале, направо ти виждам изражението, като се ти го взели. Не. Аз дори се кеф, защото ще ми купа отново. Чакай, че ме вика. Окей, какво друго да... Окей, вече ще почваме къщата. Like that. Тук съм. Окей. Има 2 ендера. Ела тук, ела. Приятелно. Къде си? Искам да ги убия за ендер перлите. Чуле? Какво? Някакъв идва към мен да ме убие. Къде? Чакай малко. Ела до селото. Да го пребем. Ще го убия. Ама биете ли се в момента? Не. Тъпаме. Чакай малко, не мога. Ако
Ако си махна шифта, той ще ме види. Бързо напиши пакет и пак натисни shift. Ако сме двамата, поне ще го пребиме, ще го смачкаме. Това е... Първо Чакайте едно. shift. Той е лесно. И джойна. Бързо, бързо! Чакай малко. Мета хора 11 и 10. Хак. Защо? Бивам през 10 блока. Какво? Да, беше през 10 блока. What the fuck? Телепорт има бързо. Аз ще го оправя спокойно. Не, искам и аз да помогна. Тъпаме. Аз го убих. Окей, бързо телепорт има. Убих го. Окей, телепорт има. Няма битка съм чакал. О, хора, много топло. Просто... Давай, много живе човек. Къде го уби, бе? Той да няма хлам тук. Не знам, аз се копам и видях някакъв. Офаря да се копаме. Аз се копам, дай ма. Къде, бе? Просто дай така да си тръгвам и си копам, дай ма. Тан. Чакай, на кой ли сме? Къща явно ми вече ни толкова спешна. Окей, намерих човек. Ела бързо. Чакай. Копай ги тила. Job join. Биете зомби. Ти пък откъде знаеш? Чувам звука. Да, ела. Аз не? Да, намерих това. Това цепнатината в земята. Въгълт. Яко. Чакай само да си изкопа диаманти. Окей, че не взех. Добре, че имаме флай, това е лесно. Окей, лапис. Лута за лаписа ми дава $22, човек. Мани идиото, ама днеска... нали като бях на тренировките и аз не знам, че ме гледат. А тя, гаджето ми и с нейните приятелки са дошли да ме гледат. Аз се изчервих, човек. И? Нищо. Окей, аз... Добри кода, доста. Какво? О, лапис, няма да ти пропусна теб. Уоу, тук има доста човек. Направо... Аз открих диаманти. Пак ли бе, човек? Ти какво ме направи, бе? Ела виж, те се виждат. Ари, падай се. Как се виждат? Окей, аз си купам тук. Съберем малко лео. Колко пари има? 10 000. То между другото ти пише, натисни тап и то ти на скоро ти го пише. Това е за аутисти. Да. Ще ми го откарана. Окей, си скупаме лапс. Тук между другото има доста роди, аж за букатея. Често казвам, трябва много да купач. Не. Аз си копам всичко. Често казвам и аз купам всичко. Пак диаманти. Да. Човек, има чувство, че ти нарочно идваш пред мен да ми ги крадеш. Не, просто копам всичко и то са по тях. Аз пък и така се минавам на туалата отгоре. Чакай, че се напълних привидно.
Имам 54 диаманта. What? Бре, къде си? Къде ги взе? Къде ги изкупа? Виж. Не, Макси. Като връзни цигани сме. Охо, года си мой. Намерихме доста хубаво място. Да. О, тук май трябваше има дъма. Охо, щом има iron, coal Дъмо. и gold. Присъди. Вече банален ставаш. Чест да ти казвам. Дъма. Какво правиш, бе, човек? Горе има някакъв човек, ама избягал. Човек. Още един ревин. Такава. Още не диаманти. Окей, no comment. Сега къде си? Копам. Има много руди, обаче ще ги оберем за по-ната. Така сега гледам нещо. Така. Да ти гледам на окото. What the fuck? Ролбакна ми. О, видяхте. Сега ще идвам да ти карда малко диамант. Къде пак се затика? Човек ти си като мишка, влизаш някакви тунели и намираш дъмото. Лава, щях да умра. Мерих някакъв тунел. Добре, че имаме флайч. Дума. What the hell? То скеле ще има събори. Тук ще има дума. Аз го взех. Човек, епизода ще го кръстя Екско кредитът на Diamond. Има много айран навсякъде, обаче в смисъл толкова айран няма да ни трябва по принцип, ама. Още дъмо. Човек! Паднах в лавата. Жив ли си? Да. Я Аз имам хил. Утафа нямам хил. И нямам и легове. Идвам, къде си? Споко. При нас имам 15 човека. Къде бе? Вие видели някой човек в лайва ми се заминавам. Аз имам лега и го убивам. Което сега ще направя. Срочно, между другото е много чу. Аре да я чуписа. Този епизод май ще стане доста дълъг. Нищо да има. Често казано, може Има да... някакъв в нашия лес. Нещо не може да направя, така че... Ти там ли си? Да. Пусни Пипито. Чакай, че тук може да има дъма. Чакай само да го гледам. На него май му лагна. Хом. Те хора, защо постоянно... Да е в битка да не мога да лефне го цела слъка. Дай ми първия милион и го правя.
7. Аз писах с топстера. Така. Къде е? Това? Чакай, че го гол. Избягаме. Мамо. Shut up. Знам. Виждам. Ще се малко с букуци, че направо целя. Щях да го убия с мега яките айтеми. 4 дъма има в мене. От тия колко има? Так и 12. Баш ли с мен? Сега ще виж честа. Чакай, аз направих 8 честа. За сега не мисля да правим, нали, така къща основа, ама... Брат, какво направи, бе? Сега ще преместя рудите в ето, в дясно дет сложите. Привет много. Кабълстон ми трябва. За печки. Чакай, аз му... Вижу в ето честа. Между другото, бокуците, гранита и диорита не трябват ли, защото на мен не? Не, само ми трябва айрон. Айрон 52 имам. Я го служи тук. Чакай малко да ги махна те бокуци, човек. Да им пълним честовете. С... Някъде, това. Чакай да сложим тук рудите само. Нямам командата крафтинг тейбъл, бати пеле. Крафт имаш? Нямам. Афата. What the fuck? Бъде, както идем. Печки, чакай. Имам 8. Кое? Не трябва, не я сложи къде трябва. What the fuck, колко печки направя? Чакай, че малко ми цепи, че съм през лаптопа. Между другото, май забравя да вземеш кола, нали? Имам, ама ми трябва такова. Добре, ще ги заредя с това, което трябва да спече. Така се вършам да взема малко кол. Колко кол имаш в себе си? Аз от тук ще направя една мина. Окей. Нещо ми цепи тук и няма да се разбера на 100 компютър. Така. Ами хора, мисля това да е сигурно е станал много дълъг клипа. И мисля вече да приключвам. Скоро очаквайте друг. Ако искате друг епизод, натиснете лайк бутона. Ако съберем 10 или 15 лайка, ще направим друг епизод. И можете да се абонирате за мен. И чао, хора!